Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. В тази сесия ще се спра на въпроса, който изпратил Иван Йорданов, който се интересува от това какво е значението на една победа като тази, която постигна Александър Роси в 500-те мили на Индианаполис, и то в изданието, което съвпадаше с 100-та годишна от провеждането на първата надпревара. В миналото пилоти като Брус Макларен, Дени Хил, Марио Андрети са участвали, печелили 500 мили, Грайм Хил, Джим Кларк. Защо Индикар е считана за второразрядна серия и в нея примерно карат пилоти като Макс Чилтън, Лука Филипи и така нататък. Изобщо, дали има значение за европейската Формула 1, макар че и тя вече не е толкова европейска, колкото беше в миналото, победата на Алекс Роси в Индианаполис. Значи, автомобилният спорт в момента е много различен от този, който е бил през 50-те, през 60-те години, когато екипи като този на Лотус, като този на Лола, на Макларан са участвали и в двете състезания. В миналото, като цяло, автомобилният спорт е имал структурата на участие в отделни състезания на отборите, на пилотите, срещу съответното възнаграждение, което е осигурявано от организаторите. Индианаполис, включително Индианаполис 500, са били винаги с едни от най-добрите премии за пилотите, за отборите, които са участвали в състезанията. И в годините, в които и Формула 1 имала приблизително същата организация, съвършено никакъв проблем, не само, че не е било, а дори желанието на голяма част от отборите във Формула 1, пак казвам, като Лотус, като Макларан, е било да участват в Индианаполис, защото това е носило много приходи за отбора, много приходи за пилотите. Победите на Джим Кларк, на Грайм Хил, на Марио Андрети 69-та година са били свързани с изключително добри финансови постъпления за тях лично и за отборите им като цяло. Сега нещата стоят по коренно различен начин. Индианаполис и цялата верига от състезания в Индикар са извън юрисдикцията на ФИА. Това също е много важен момент от организацията на спорта. Да, те имат комуникация, но не се управляват по начина, по който се управлява автомобилния спорт. Самата победа в Инди 500 обаче винаги е имало огромно значение за всеки един пилот, и факта, че 25-годишният Алекс Роси, който миналата година опитваше да намери своето място във Формула 1, показа много добри резултати в Мейнар. Виждаше се много добра класа, много добро темпо, което той показваше с автомобил. Изпълняваше цялата програма, просто няма достатъчно спонсорска подкрепа, с която да заеме позиция в Формула 1. Та, връщайки се, нали, на основния въпрос, дали може тази победа да помогне, изобщо победа, успехи в Америка, да помогнат на един пилот в наше време да стигне до Формула 1, да, със сигурност би могло, защото успеха в Инди 500, който генерира пък огромен интерес в Съединените щати, в крайна сметка за тях това е света е светих. Това е невероятен уикенд, всяко състезание в Инди 500. Те го смятат за най-голямото автомобилно състезание в света. Вероятно, то наистина е такова. Над 350 000 души имаше тази година. 13 различни пилоти водеха в състезанието. 54 смени на лидера. Просто страхотно състезание. И успеха на Алекс Роси, който бе постигнат с изключителна интелигентност и майсторство в съхранението на горивото, може да доведе до огромен интерес на спонсорите в самите Съединени щати към него, естествено глобалните компании също, и това да му помогне в един следващ етап от кариерата, стига и да иска, защото най-малка част от състезателите изобщо в Америка нямат желание да живеят в Европа, да сменят начина си на пребиваване на всяко едно състезание. На времето Майкъл Андрети, си спомням, беше много трудно, защото друго е да си в самите щати и пътуваш всяка събота и неделя, печелиш парите си по начина, по който това се случваше и във Формула 1. И изобщо е съвсем друг свят. Но фирмите биха могли да проявят интерес към Алекс Роси и да го
лансират в Формула 1, стига, пак казвам, и самия менеджмент на пилота да има подобно желание. Така че успеха в Инди 500, той си успех в Инди 500. Това е нещо, което е просто наистина изключително. Това е шанс за него и възможност да постигне още в дебютните си Инди 500, такъв успех е нещо забележително, което говори за качества. Каквото и да си говорим, винаги това се оценява в целия свят. Така че подобен успех винаги има значение. Както победата миналата година в Люман на Нико Хюлкенберг, веднага повиши акциите му. Той бе в центъра на вниманието след Люман, говореше се много за това къде би могъл да продължи кариерата си. Не се получи, но в крайна сметка генерира страхотен интерес. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.